Здравейте YouTube, аз съм FamilyGrill8181 и днес ще ви покажа моят Minecraft map Slender Boss. Той е малко тъп, надявам се, че ще му направя апдейт в скоро време. Ето го Slender Boss. Тук има 3 неща, които трябва да направите преди да започне Game Mode 2. Times Noid и Difficulty Easy. Айтемите, които ще ви трябват за този мап, са в честа. Вашата мисия е да сте по сигналните плочи и вагонетките. Направих този мап заедно с моят приятел Елрубиус. Това клип за първи път в тази програма. Слендърменът пише: ето го и един от неговите пазачи. Той активира TNT платформата. И направиха вече първия изстрел по Слендърмен. О боже, екстремно много милаки. Което изобщо не е хубаво. Първият му крак е оцелен. Втория също. Стъпало едно. И второ стъпало вече са до там. Току-що ме убиха. Не против правилата. За сега трябва да го оцеля и в тази сигнална плоча, която виждате от тук. Той оцелиш ли го там, се активират няколко TNT-та, но и неговото оръдие. То е за еднократна употреба. Ако ви е интересно как съм правил това мап, ще ви покажа. На едно сърчице аз съм предпазлив. Да ви кажа, моят партньор за мапове е Елрубиус. Е известен с много имена. Но той помоли да го напише с това. Активирах първото TNT. Това взриви част от черепа. Сега от тук се вижда леко ъгъл от една вагонетка. И не я прострелях. А Слендърмен простреля мен. Лагна ми отново. И това е остатъка от Слендърмен. От Слендърбосът. Това е мапът. Ако ви е интересна програмата, с която правя така Слендърмените да носят брони и тези глави, вкарал съм ги в спауна. Команд блоковете пишат цветно и съм направил статуята на Слендърмен. Да, направих я с команда. Само ето нещата вътре съм ги направил с собственоръчно. Само ми кажете. Ще ви кажа следващата програмата, даже следващият ми клип ще бъде туториал за нея. И бай! Буквално бай, защото Слендърмен ме уби. Как да спра това видео?